Здравейте и добре дошли в следващия епизод на Bloodborne. Продължаваме нататък този път. Възнамерявам да отидеме да видим какво се случва. В църквата. Да, тук мисля, че е вече бос. Окей. Така. Старо бист. Палиме лампата. Така. И се връщаме. Може да ги махнем вече. Така. Welcome home. What? Very well. Така. Farewell, good hunter. Така. Сега се връщаме в Катедрал Уарт. Thank you.
пък след като победиме Bloodstarved Beast, ни се отваря тази врата тука. Не можем да продължим насам. Шуми. Комюнион. Тук взимаме някаква руна. Хилинг Черч. Уоркшоп. Значи хубаво е първоначално да се скача по край въжето, за да не се размажеме на пода. Тук вземаме дрехите на куклата. Продължаваме надолу. Така. Тук само гледаме да не се пребиеме. Така. Тук долу има някакъв звяр. Целяхме. Хилваме се. Убихме го. Той ни дава Beast руна. Тук отваряме тая врата. Поводяват хората. Така. Тук. Тя гарги ги подминаваме. Куче. Добре, убихме го. И така. Не съм. Връщаме в Катедра Уарт. Само че от другата страна на портите. И тук вече може да ги отворим. Тази е отворена. Така. Може да отворим и тая. Yeah.
мръднал така. Чето я. Сериозно, иска да ме убие. Тя никой шуми, с което е окей. Така. Ти си убит. Тук има още един. Добре. Тук ще го убиеме стелт. Си наред. Това отива надолу. Добре. Значи ти. Ева тук. Така. Това го убихме. Така. Стелт също ще го убиеме. Давай ти. Що му си взялаеш да те убия? Добре. Така, тези порти вече са ни отворени тук. Което е добре. Тука. Виждаме какво има горе. Добре. Така. Продължавам насам. Сега. Качиме тук. Куршуми. Гиганти тук обикалят.
трябва да се пазиме. Да не ни хванат. Да ни убият. Джайант стои долу. Чака нещо. Сигурно мене. Но... ще му изчакам да се качи. Видя ли ме? А, стига. To go near the tomb below Erden Chapel in the Cathedral Ward. Henrik, an old hunter, has gone mad. And he's my mark. Don't go near the tomb below Erden Chapel in the Cathedral Ward. Okay. I have business there first. Добре, Елин, няма проблеми. Айлин има бизнес сметки за уреждане с Хенри, който се намира в зоната, в която бихме Фадър Гаскоин. Okay.
сега тук мисля да хода да говоря с унази жена, която в Ярна по-рано срещнахме. За да й кажем за Катедра Уорд, за сейфти мястото. И с това ще смятам да приключа епизода. Първо тук да говорим. You must be a hunter, and not one from around here either. I'm Gilbert, a fellow outsider. You must have had a fine time of it. Yharnam has a special way of treating guests. Well, I don't think I could stand if I wanted to, but I'm willing to help if there's anything that can be done. This town is cursed. Whatever your reasons might be, you should plan a swift exit. Whatever can be gained from this place, it will do more harm than good. То се разболява. Ah, you needn't concern yourself with me. I'm afraid I'm of little help now. But before I take this, Sprayer. Use of it, but perhaps you. What afflicted me was incurable, but this time gave me hope. Their strange blood bought me time. I was most fortunate, unharmed by the plague of beasts. I can even die human. Don't you worry about me. Добре. Но съмнявам, че ще се опреш. Така. Така. Не говорим с жената. Така. Така. Може да призовем Алфред. За момента. Тук отиваме да говорим с тая жена. Убиваме хрътките. Добре. Еми това беше, което исках да направя за момента. Да връщаме се. И ще смятам да приключа епизода до тука. И ще продължим в следващия епизод. Ще видим къде ще
ходим. И това ще бъде с този епизод. Ще се видим в следващия. Чао, чао!